Дават на някакъв пластелин с кума. Джима да изповяваме. Дай сега не си искаме се да не си искаме. Да, още има никакво за да влезе. Да. Така, на кълзваме, не кълзваме. Ай сега да видим какво дали е станало. Ще пробваме, чакай да не си взема повече места. Няколко да ти сега. А, какво е това? Ето, му залепим едно шумбия в шейка.